ви покажа как да си направите трамплин. Ще ви трябва обсидиан, динамит и ръчка, както и редстоун. Поставяме обсидиан вътре поставяме едно и около него поставяме само динамит. Взимаме редстоун и поставяме от обсидиан нататък, както и около него и върху него. И слагаме ръчката. И нашият трамплин е готов. И така скочихме. И това беше. Довиждане.